уважаеми организатори, участници, домакини и гости на кукерския празник в село Горна Василица. Честит празник! През първата половина на 16 век в землището на днешна Габра уседнала голяма група българи и роби, живеещи в сръбската провинция Шумадия. За тях е имало македонци, черногорци, босненци. Те са били закупени от Саранбейския паша. На път за Саранбей на охранителите на конвоя било наредено да не минават през населени места. Стигайки до град Средец, днешна София, те биват преведени през дълбоките и детствени гори на Лозенската планина. В землището на село Габра, в местността Дълга ливада, биват застигнати от заптиетата на Средецкия паша и оставени в котловината да произвеждат дървени въглища за огрев на населението на град Средец. Тъй като селището било отдалечено от главните пътища, много фамилии от Самоковско, Ихтиманско и Новоселско са се преселили в Габра, за да избегнат завездите на турските поробители. Вековните гори и бедната земя не предлагали добри условия на живот, но пък създали изключително много трудолюбив, гостоприятен. Добре дошли в нашия дом. Лани, като дойдохте, прогонихте сите зли духове, зли сили и болести. Па и годината беше арна, нищо, че беше дъждовна. Голем берекет имаше. Панке, я вземи да дариш тука булката, младожената, бабата, старето. Бай Йордане, яла насам бе. Лани тая мечка нагази стопанката. Цела годин се не оплака, не рече наш нозе ме не бодят, кръст ме боли, не се оплака, че главата й се носи, па и цяло лето беше по нивите. Та сега викам, мене малко така да поразтърти. Момент. Това, че вие отново сте под перата, защото пазим една традиция, която пред поколение на поколение. Откривам празник.